Това там е. Оле! Това е много прогрес. Той няма смути отварям бакпака. Да. Отзад. Чупете спаунерите, те пуша спаунват. Кейв Деля е тука. Май. Елате, кой е да там? Хора, трани щитове. Да. Е, тук е Майрон, Аз съм Ейхайан, дайте крафтите ба. Ела надолу. Ало? Аз фърих. Вижте ли? О, трябва да ми стринга от тея. Стали да дадете стринга от тея. Йоу! Ама май. Да, помили. Айма стрик. Стринг. Трябва да намерим още надолу, май при Тони и при това. Мале, тук е крейзи! Хелп! Тук е крейзи. Примарти. Тук има 60 скелета. Моля, бият ми 5000 демидж. Има 8 спавна, бе. Не, бе. Хора, аз дайте целият стринг, бе. На мен. Става ли? Дайте го на мен. Марто, чуда се къде си сложа сим картата и да не я изгуба, брат. Бях намерил перфектното място, ма сега нещо се разруши. Какво? Ба тя сим картата е много малка, внимай. Да, точно, много... няма къде да седи толкова, брат. Много е опасно, тя лесно ще изгуби. Тя по принцип се слага в телефона, за да не стане това. Оставя... Ма не, сега няма смисъл да бързо. седи, тя не работи. Може да оставиш някъде другаде ли да я знам. Марто, прати ми Optifine, като мод. Ок. Хора, взех Totem of Undying по то... Аз мога да ти опата в това, бе. Кое? По Discord. Да, може, то малко май. Я? Що, бе? Бачих ти го. Ма някакви... Нещо гори, ала това е дракон. Дракон е тука. Дракон ли е тук, бе? Окей, Просто ма това е. някакви този дракон е гей. Хора, този дракон не спира. Само тук нагоре, бе. Види ли си нагоре? Не, чакай. Окей. Стоп. Дилане! Тя малко чай, той има чу. Дилане, стоп. Хора, какво стана, бе? Дракона дойде изведнъж. Не, бе, не се качвай, бе. Аз съм не фигата за мен да гледам. Що, бе? За 5 секунди малко. Разбирам. Ако има бос... Да, просто няма да. Не, няма бос. Де бе, дракона, ма някак ще поудея. Ай, гори чесвате. Горе май, може ли да има нещо? Тук ли ще е базата? Защо сте горе? Чакайте. Хора, дракона е долу и може да ни отрепи всеки един момент. Снайперка за това. Аз го виждам от тук. Моля го стрелям, бе! Да го стрелям ли? Някакъв чичко има тука! Какво е Dungeons и Dragon Star? Дайте просто го убим, Дайте го убим. Аз да, съм го къде? Къде? Аз даже не го виждам този Той дракон. ме разруши грева. Го виждам, къде то? Чум. Ей, Но ще ще грева ли, бе? налагам го. Да, бата. Той ме изяде! Право лаги. Още малко, да.
Още малко ще Още може да малко, даваш малко. лайк. Бой! Оле, Къде не ми кажете, излетя, бе? То излетя най-горе! То си Той спи излетя, според точно. Горе. То ти прито. Даде някъде вода да поставим. Да. Аз им колко. Да. Чакай, те Бей си го! колко. Бей го! Да, найс. Били го. Оттам му направим Толкова много добра армор. Май най-добре армор, какво направим. Буквално ще гора, бе. На нас ни трябва нещо да му изкараме това. Забите. Айде, изядем. Някой ледер. Някой ли Ето, ледер? откриха. Оле, не, какво стана с дракона, бе? Ти го Я съм накукали. Някой мъртво тяло е там горе. Да, Там това е горе. Доран. Елате надолу бързо за регрупвам. Регруп хора. Тук не е сейф просто, човек. Дракон Не е си много отворено. Дракона се настра, изкопа малко надолу и затя пак. Ексакт. Малко се насам. Хора. Може да се крафне Dragon Bone Sword. Има и даже по-опи от Diamond, да. По-опи от Diamond мече. Dragon Ball. Ама трябва Wither Bone. Ние нямахме ли, бе? Не мисля. Не имаме. Да. Ама Къде той имаме? не е в нас. Май в моя дънжен, нали бяхме убили някакви, ама не го запалихме, май. Фак, бе, човек. Аз отде точно имах един и си викам, няма да не трябва, скоро и го изхвърлях. Къде отих, че? Някой поставя краксените буши. Арка се бим! Let's go. Стим ли, бе? Няма достатъчно да. Матко, тук ли си? Да. Чай малко сега. Това е много мотивиращо и яко така. Изведнъж ще стане.